в Мистика, ако искате, дай да ви покажа. Първото е, само че аз баш не мога да се... Чакай. Това е батут. Преди е имала една гъба и беше много хубаво. Да, но сега е навън. Елате бързо на батута. Ще се пазите ли? Снимаме клип за вид. Идваш ли?